Добър ден, уважаеми дами и господа. Гледате новините на телевизия Черно море. Аз съм Тетяна Кисьова. Как започна всичко и ясна ли е причината за приливната дъждовна вълна, която отне живота на деветима души във варненския квартал Аспарухово? Следващият репортаж. Всичко започва с нощи около 18 часа, когато невиждан дъжд се изсипа над Варна. Най-засегнат е варненският квартал Аспарухово, в който положението е бедствено. Никога не сме виждали такова нещо. Не може да се опише, имаше трупове по улиците, коментираха ужасени пред камерата ни, живеещи в района. Те споделят, че изведнъж са видели почти двуметрова приливна вълна, която е започнала да обръща коли и да ги струпва една върху друга. С нощи водата изведнъж придойде от към циганската махла, понеже там има две дерета. Тези дерета не са почувствани отдавна. Там са хвърлени строителни материали, парцали и други буклуци, сена, такива с работи. И тези дерета изведнъж избиха. Като излязох на терасата, гледам приливната вълна. Страхотна и тука, точно на това кръстовище, почна да влачи колите от задния паркинг, последствие ги нахвърля там, таксиметрови коли, какви ли още не от паркинга, ги нахвърля тук и към канала. Гледайки през тераста, видях, че и две деца, и един мъж, по-моему, плуваха. Едното дете успя да се откачи, но никой не беше в състояние да го спаси. Дали само проливният дъжд е причина за бедствието, те първо ще се уточнява. Някои от живеещите в Аспарухово смятат, че незаконната сеч в местността Джанавара е причина за срутилия се там баир и за наводненията, които предизвикаха смъртта на най-малко 9 души. Единствено дъжда и нашата немарливост. Водата идва по един долу от горната страна, от към горна Студена. Дърветата изсечени, всичко голо, няма какво да спре и задръстено. И като тръгна приливната вълна, тук носиш контейнери за боклук, телевизори, каквото е намерило. Цели кубици с дървета бяха изхвърлени тук надолу към канала. По данни на общината, дъждът, който удави Варна, е над 35 литра на квадратен метър. Според живеещи в квартала, количеството е било много по-голямо. Няма съмнение обаче в мащабите на бедствието и как то се отрази на човешките съдби. Колко е тежко? Много тежко, нямам стаи. До тавана са в кал беше. Всичко в кал ви видяхте. Снимайте ма както искате. Нямам нищо. Ни дрехи, ни пари, ни нищо. Каквито и да са причините за тази голяма трагедия, тя е на лице и няма да бъде забравена. Какво да кажа? 9 са официално потвърдените жертви след потопа във варненския квартал Аспарухово. Загинали са 2 деца, 3 души са в неизвестност. Това каза във Варна министърът на вътрешните работи Цветлин Йовчев. Предстоят заседания на кризисния щаб към областната администрация. В квартала все още няма ток. Щабът работи с електроразпределителното дружество за Североизточна България, за да се оцени какъв е рискът от пускането на тока в квартала. 9 загинали, 2 от тях деца, 3 души в неизвестност, 1 загинал и 150 евакуирани в Добрич. За сега това е равносметката от проливния дъжд, който заля варненския квартал Аспарухово. Дали само той е причина за бедственото положение, предстои да се изяснява. Това каза министърът на вътрешните работи Цветлин Йовчев, който пристигна на мястото на инцидента. Живеещи в района смятат, че причина за бедствието може да е и незаконната сеч в местността Джанавара. Но приливната вълна е дошла от водосток, от събирането на водите от дъждовете. Няма нито водоизточник, нито река, което да е просто от за кратко време паднали са много големи количества валежи и това нещо е причинило трагедията. 9 екипа на гражданска защита и противопожарна безопасност са били ангажирани с отводняването на улиците и спасяването на хората. В спасителните операции са били ангажирани и доброволци. Направени са опити да влезе и военна техника, но е било невъзможно, тъй като са широки машините, каза още Йовчев. В квартала все още няма ток. Екипи на електроразпределителното дружество за Североизточна България са ангажирани с установяването на щетите и оценяване на рисковете. Това трябва да стане внимателно, тъй като на места може да има нарушена електропреносна мрежа и възстановяването на електрозахранването трябва да стане едва тогава, когато се убедят, че няма да се застрашат хора с включването на напрежението. Трудно е да се установи колко са разрушените къщи, тъй като част от тях вероятно са били незаконни, каза министър Йовчев. По думите му, към момента няма нужда от евакуация на хора, най-засегнатите са били евакуирани вчера.
Щабът към областния управител започна оценка на щетите. Варна може да разчита на фонда за бедствия и аварии, подчерта Цветлин Йовчев. Всички засегнати ще бъдат включени в програмата на общината за обезщетение, това съобщи кметът Иван Борних. Нашата основна цел е да предотвратим други такива случаи. Впрегнали сме всички сили, за да няма повече щети, категоричен беше кметът. Той разпореди на районния кмет на Аспарухово Йордан Николов да организира стриктно обследване на района къща по къща. Да се издирят тримата души, които са в неизвестност и да продължи огледът за затиснати коли по крайбрежната улица във Варненския квартал Аспарухово. Това са приоритетите на кризисния щаб към областния управител, заяви главният комисар на дирекция пожарна безопасност и защита на населението Николай Николов. Колегите от Българския червен кръст във Варна обикалят района и задачата им е да доставят топли напитки и вода там, където е необходимо. Това казва във Варна главният комисар на дирекция пожарна безопасност и защита на населението Николай Николов. По същия начин да обгрижат и спасителите, които са на място. Психолозите също пристигнаха вече. Вероятно ще се наложи и те да поработят сериозно предвид травмите, които се получават при всеки един загубвайки близки хора. И разбира се, нещо много важно, изследване на качеството на водата, така че да не допуснем някоя епидемия, не дай си Боже пандемия. По думите на главния комисар все още се издирват тримата души, които са в неизвестност, а екипите на щаба правят огледи за затиснати коли в района. По данни на областния управител на Варненска област Иван Великов, жертвите са вече 10. Последното тяло е извадено от кола, която е била под водата в канала Езеро Море. Водолази на военноморските сили са извадили жертвата от автомобила. Иван Великов посочи и приоритетите на кризисния щаб. Очистването на града, на квартала Аспарухово. В момента се ангажира всички възможни фирми, които имат възможност, хора и техника, да почистват града. Дъждът, който се изсипа вчера във Варна, е над 35 литра на квадратен метър. За сравнение, за целия месец юни са били 60 литра на квадратен метър. Според живеещите в района, количествата обаче са били много по-големи. 23 юни е обявен за ден на национален траур. Националните флагове на държавните институции ще бъдат свалени наполовина. Под ръководството на дежурен прокурор при окръжна прокуратура Варна, екип от разследващи полицаи при областна дирекция на полицията е започнал досъдебно производство за установяване причините и обстоятелствата, при които е настъпила смъртта на жители на квартала Аспарухово по време на природното бедствие, информира говорителят на окръжна прокуратура Радослав Лазаров. Работната правна квалификация на разследването е с оглед на престъпление по член 123 от наказателният кодекс, убийство по професионална непредпазливост. Действията по разследването са започнали незабавно след известяването на трагедията. Кметове на големи български градове, сред които София, Пловдив, областни управители, неправителствени организации, религиозни общности и обикновени граждани се свързват с община Варна с желание да помогнат за бързото разрешаване на създалата се екстремна ситуация. 10 възрастни деца от района Аспарухово ще бъдат настанени в СУПЦ Анастасия доктор Желескова. Това съобщи заместник-кметът Лидия Маринова. От социална кухня Вяра, Надежда и Любов осигуряват 50 порции топла храна и хляб, които ще бъдат занесени на жителите на улица Розова долина. От варненски хотели заявяват готовност да настанят бедстващи хора. Общината започва кампания за набиране на средства за Аспарухово. След проливните дъждове, 4 детски градини в Аспарухово не работят. Директорите са подали информация до компетентните органи и със свои служители са започнали отводняване и разчистване на терените, съобщиха от дирекция образование, младежки дейности и спорт. Днес на председателски съвет в кабинета на председателя Иван Луков се взе решение за извънредна сесия на Общинския съвет във Варна във връзка с бедственото положение в района Аспарухово. Тя ще бъде на 24 юни и ще започне с заупокойна молитва в памет на жертвите, отслужена от варненския великопреславски митрополит Йоан. Сред предложенията за решения с общинските съветници да дарят по едно свое месечно възнаграждение за бедстващите от района, да се осигурят безплатни прегледи за всички пострадали във всички общински ДКЦ-та. Теми, автобусите от градския транспорт във Варна обслужват линиите до бедстващия квартал Аспарухово с променен маршрут. Това съобщи за Черно море шефът на общинското дружество Максим Тодоров. Автобус номер 17 се движи по обходен маршрут, като минава през квартал Боровец, а не по улица 1 май. Автобус номер 2 се движи нормално. Тролейбусната линия номер 88 не функционира заради спряното електрозахранване в района на Аспарухово, коментира шефът на градски транспорт.
България потъна в скръб. Богородичен канон беше отслужен от негово високо преосвещенство Варненски великопреславски митрополит Йоан. Богородичен канон беше отслужен от негово високо преосвещенство Варненски великопреславски митрополит Йоан в катедралния храм Свето Успение Богородично. Поводът е стихийното бедствие оставило без дом и близки част от жителите на квартала Спарухово. Много варненци и гости на града запалиха свещ. Сино и Светомо Духо, нине и присно и веки веков, амин. Поради обявения ден на траур, храмовите камбани във Варна бият заупокойно на всеки кръгъл час. Негово високо преосвещенство е епархийското ръководство, духовниците и служителите на Варненската великопреславска света митрополия изразяват своите искрени съболезнования към близките на жертвите от стихийното бедствие. За не до 18:45.